Царичина. Военна дупка, която България и не успя да обясни. Представете си следното. Ранното утро на 6 декември 1990 година. Малко българско село, недалеч от София, изведнъж пристигат военни. Районът е отцепен. Никой не казва на местните какво се случва. След известно време започва копаене, но това не е обикновена военна операция. Военните търсят нещо под земята. Нещо, за което дори днес няма единно обяснение. Това е историята за Царичинската дупка. И най-страшното е, че според разказаните участници в операцията, те не са знаели точно какво ще открият. В началото на 1990 година България се намира в огромна политическа промяна. Само година по-рано Тодор Живков е свален от власт. Системата се променя, но точно в този момент започва една от най-странните операции в новата българска история. На 6 декември военни започват работа край село Царичина. Операцията е запазена в тайна. Според по-късни разкази, причината за започването на информация е получена чрез хора, представените като екстрасенси и контактьори. Тук историята става наистина странна. Твърди се, че под земята се намира нещо свързано с произхода на човечеството. Сред различни версии се поява история на древно същество, първият човек на земята, съкровището на цар Самуил и дори и надземен разум. Важно е да се каже, тези твърдения не са научно доказани, но самото копаене е реално. Какво са търсили? Според разказите на хората, свързани с операцията на военните, получавали указания от контактюри, постепенно започват да копаят тунел. Той не бил просто вертикална дупка. Изграждат се тунели, шахти, които навлизат дълбоко в земята. Операцията продължава изключително дълго. Според БНР, участникът Елисавета Логинова описва експедицията като продължила 715 дни. 2 години военни копаене, тайна и една загадка. Какво точно очакват да намерят? Все по-странни твърдения. С течение на времето около Царичина се появяват невероятни истории. Една от най-известните версии е, че се търси останка от първото разумно същество на Земята. Други казват и говорят за същество, което било едновременно мъж и жена. Появяват се твърдения за неизвестен разум, който комуникирал с хората чрез екстрасенси. Някои от тези истории по-късно са свързани с имената Кики, Роро и Сорел, предполагаеми извънземни разумни същества. Тези твърдения са част от легендата около Царичина, а не установени научни факти. Но има нещо, което прави историята още по-интересна. В нея участват не просто любители на паранормалното, в операцията са въвлечени високо поставени военни. Дупката расте, работата продължава. Прокопават се все нови участъци. Според различни публикации, общата дължина на тунелите достига приблизително 160 метра. И представете си гледката. Вместо обичайните военни учения, войници слизат под земята, копаят, извозват пръст, следват инструкции, а над тях едно малко село наблюдава случващото се и никой не знае какво точно ще бъде намерено. Ако наистина има нещо, тук започва най-интересната част, защото хората започват да задават въпроси. Защо армията копае? Защо операцията е секретна? Кой е дал заповедта? Каква е причината? И защо се използват екстрасензи? Появяват се всякакви версии. Една от тях е свързана с древно съкровище, друга с останка на първия човек, трета с извънземна цивилизация. А четвъртата предполага, че всичко е започнало от погрешна информация и постепенно е излязло извън контрол. До днес няма доказателство, че в Царичина е открито извънземно същество или древна цивилизация. И тогава операцията приключва. След близо 2 години копаене идва краят. Не е открито нещо, което твърди по невероятни теории. В крайна сметка тунелите са запечатани. В някои публикации се посочва, че в тях излят бетон и място окончателно е затворено. И тук остава най-големия въпрос. Защо? Ако там не е имало нещо необичайно, защо всичко е било извършено толкова тайно?
Ако е имало нещо, защо никой не го показва? И ако всичко е било грешка, кой е решил да копае? Истината или най-голямата българска мистерия? Царичната остава една от най-известните български мистерии и може би именно това я прави толкова страшно. Не защото знаем, че там има нещо свръхестествено, а защото не знаем със сигурност какво точно се е случило зад затворените врати на тази операция. Има реални военни разкопки, има реални участници, има реални изкопаеми тунели, но около тях се натрупват истории за извънземни древни същества, телепатични послания и тайни, които никога не са били доказани. Днес мястото е запечатано, но въпросът остава. Какво са очаквали да намерят българските военни под земята? И още по-интереснее, кой им е казал, че той е там? Може би някой ден ще разберем, а може би истинската история за Царичина е заровена там и до днес. Под земята, в онази дупка, която България така не успя да обясни. А ти как мислиш? Какво според теб са търсили в Царичина?